Отдаде снимах жълтия магнум. Така днес се занимаваме с местене на камиони от един паркинг на друг. Защото тук дах по 150 лева на месец на камион. Камионите съдат от януари месец, е така. Само аз карах единия. И само плащахме по една турба пари за паркинги. И са... А между другото на това Volvo, то е страшно икономично. По-икономично от това къде аз го карам. А това къде аз го карам е на 3 години. А това е вече на 10 ли ще стане. И двигател му бачка уникално. Само като потегля се чувам. А новите евро шестиците, това е евро 5. Евро шестиците още ми ги направиха за икономичност, за не знам си какво. Обаче не са ги направили изобщо. И няма да изкарат колко тия старите Volvo. Това Volvo последно го кара един, където ми караше белия магнум едно време, изгони го, обадил се на сина ми, това беше миналата 2019 година, обадил се на сина ми, абе трябва ми работите, поне камионите съдат, сина ми, да, идвай да караш. Викам, ще си скъсаш нервите с тоя олигофран. Не, той е такова, един от Кюстендил, уникален тапанар. И всъщност двама от Кюстендил съм имал. Става първо за Радо, ако гледа клиповете, защото Миро от Кюстендил караш и той ми скъсваше нервите, ама не беше олигофран. Докато той е Радо, си беше чист олигофран. И кара колко 2-3 месеца горе на контейнерите. Накрая скъса нервите и сина ми, на сина ми. И на сина ми му дойде акъл, че няма смисъл да се занимава с тапанари повече. И предпочита на камионите да седат тук. Чай, че една полицейска кола ме наблюдава. Даже те и щупи си врата, ченгето. Видя, че държа телефона. И такъв ме гледа, чак. Всъщност аз какво снимам? Ай, вандата.